се затваря целият цикъл на подкрепа нужна за преминаване към умно земеделие. Проектът се изпълнява от консорциум с различни профили опит. Това са браншови организации, научни развойни изследователски звена, това са технологични компании, стартъпи, обучителни институти, които всички заедно работят с идеята да допринесат за дигитализацията в земеделието. Това са 14 организации, които едни са аграрни университети в Пловдив. Всъщност, за да разрешим всички предизвикателства в България като цяло в земеделието, ние ползваме различни услуги. Те са тествани преди инвестиране, също достъп до обучителни ресурси, обучения, финанси, бизнес развитие и информиране и партньорства. Сега ще обясня много накратко за всяка една от услугите, впоследствие може допълнително да коментираме. Така, значи, в тази услуга информиране и партньорство ние създаваме среда за взаимно обучение, обмен на опит, обмен на знания, посредством различни събития, информационни срещи, изложения, семинари, демони, работилници, уъркшопи, които организираме в рамките на следващата година и половина. Вече имаме доста организирани такива. Идеята е по време на тези събития всички земеделски производители, малки и средни предприятия, въобще всички в агроекосистемата да имат място, където да се съберат, да обсъдят предизвикателствата, да обменят опит, да се докоснат до дигитални технологии и съответно да обменят също контакти. Резултатите, които постигнахме всъщност за рамките на вече година и половина, когато година и 8 месеца, както функционираме, че всъщност открихме нашия национален демоцентър в Института по зеленчука и култура който се участвахме в годишни форуми на Националната асоциация по зърнопроизводителите, редица регионални събития имахме, участвахме в Академия иновации в агробизнеса, открихме първото дейно стопанство в по-западна България в Северца Лакица. Имаме партньорски срещи абсолютно всеки месец и вече започваме да изграждаме партньорства не само на местно, но и на международно ниво, защото сме част от повече от 130 европейски цифрови инновационни хъбове в цяла България. Съответно, първо организираме тематични срещи с тези хъбове. Предстои една много интересна среща, за която, ако искате, може да се говорим повече. И тя е, че повече от 10 хъба в Европа се събира, за да, които са в сектора на земеделие, се събират на такава тематична среща, за да обменят опит и да обсъдят съответно предизвикателството в земеделието. Ние сме агрофирмата да участваме в тези тематични срещи, регистрирали сме се за тях. И ако някой от вас има желание да се има достъп до този, така да кажем, международен басейн от предприятели, може да се свържи с нас и да се включим в тези срещи също. Най-ценното нещо в този проект, както вече аз, е, че всъщност ние изграждаме една технологична инфраструктура в цяла България за услугата тестване и инвестиране. Тук идеята е в цялата страна да имаме демо точки, разположени в ферми с различно географско местоположение и размер, с различни произвеждани култури, почва и специфики на климата. И всъщност по този начин земеделските производители и всички, които са заинтересовани на този проект, имат достъп до наистина една много богата мрежа от демо точки, където могат да видят технологиите в действие. Изграждаме тези демо точки в научни центрове, в университети, в оранжерии, в площи, лозови масиви с зърнени култури. Всъщност в рамките на град Пловдив вече имаме функциониращи 3 научни демо точки. Това е националният демоцентър за дигитални решения в земеделието в Института по зеленчука и култура. Това е демо точка наука в учебно-опитната база на Аграрния университет в Пловдив в Северо-Брезник. И това е също демо точка наука в Центъра по растителна и системна биология и технология в Пловдив. Те вече работят за всички вас, съответно в самите демо
създаваме едно технологично решение, което е обединено. Това е всъщност автоматизирана система за прецизно напояване на камерата контрол на технологичната компания Онто. Дистанционно наблюдение и модел за български ползвател на екрана, както и мониторинг чрез сателитни изображения и метеорологични данни на технологичната компания Технологика. Те всички обединяват своите усилия, за да създадат единна платформа за прецизно земеделие, която до тях имат достъп всички земеделски производители. Интересно е да кажем, че за година и половина резултатите, които сме постигнали за работата си в Националния демоцентър, наистина са впечатляващи. Имаме 15% увеличение на дохода, 7% увеличение на средното тегло на труда и 9% увеличение на броя на плодовете на растението за различни собственици. Тези резултати продължават да се развиват и показват всъщност, че самите преходни в сайта на EDHub.bg може да открите повече информация в нашия календар за предстоящите дни. Всеки месец имаме различни дни в различни гледни точки в България, като тяхната цел за всеки земеделски производител или заинтересован в тази сфера да може да бъде на място, да види самите технологии, които действат там, да говори с медиаторите по гледни точките, да разбере повече за предстоящите обучения и всичко, което съответно се случва в проекта. Следващата ни услуга е обучение на дигитални умения. Тук всъщност ние разработваме индивидуални програми за обучения, които са съобразени с специфичните нужди на всеки потребител. Имаме също предлагане на индивидуална подкрепа и менторство, както и достъп до различни образователни ресурси в нашия сайт. Отново в сайта ни може да се разгледа предстоящите обучения, които са с различна насоченост и има огромен избор на това в какво може да се включи всеки един заинтересован. Така, моят колега Иван, който е маркетинг менеджер на Агротехнология, ще ви каже малко повече за бизнесното и финансиране, една също доста важна инициатива. Благодаря. Идеята е, че след като определен бенефициент мине в цялата верига, започна с някои от събитията, да се информира малко повече за услугите на Агропът. След това мине през система мрежата на Агропът и научи малко повече за технологиите, за това как може да развиват своето стопанство, мине през определени обучения, но все пак накрая стават различни въпроси, които предстоят в него, за това как ще се ходи, как да има достъп до финансиране, как да развие бизнес модел, съответно бенефициенти при нас, като процеса самите групи по-големи услуги са на самия слайд, но накратко ние разполагаме с хубавите експерти, които могат да бъдат полезни по един или повече от самите въпроси. Част от тях идват от консорциума, който малко по-рано видяхте на слайда от 14-те организации, но също така има и външни експерти, защото сме видяли, че има липса определен процес, който пазара има нужда. Процесът е доста кратък. Ако някой специален бенефициент има определен въпрос или иска да се възползва от самата услуга, може да се заяви интереса през нашия вебсайт. След като това запитване дойде при нас, обикновено има първоначално интервю с потенциалния бенефициент, да се разбере малко повече за неговия проблем и реално да видим кой би бил най-подходящия експерт за да реши неговия казус. След това, след като експерт и потенциалният бенефициент виждат, че са един от друг, така да се каже, започват работата, като в началото има около между 8 и 10 часа, когато експерт се запознал в детайл с определения казус и съответно изготвя един план, който би бил одобрен от бенефициента и след това се извършва работен план в следващите няколко месеца за това как това решение, което е предложено, как да се каже на теория, може да се реализира. Може би нещо друго, което е интересно, че в различните демо дни, които организираме, също част от тези експерти могат да бъдат там, така че вие може да научите малко повече за това какви са тези бенефициенти, какво могат да ви бъдат полезни. И ако имате определен въпрос, дали случайно тази услуга е за вас, също може да напишете на нашия вебсайт. На следващия слайд може да видите
канали за комуникация, като в LinkedIn и в Facebook сме доста активни, може да научите повече хора за предстоящи събития, но също така и доста често правим интервюти с различните експерти и обучители. Някои от обучителите са и в, така да се каже, експертния пул в услугата за финансиране бизнес развитие. Така че може малко и повече да научите повече така за експертите, какво правим през предстоящите дни и да започнете да се заедно с нас да идентифицираме как може да ви бъде полезно.